Днес премиера Борисов спаси от отговорност Пламен Георгиев, председателя на Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, като му остави вратичка за измъкване, казвайки или да си подаде оставката, или да излезе в дълъг отпуск. Разбира се, Пламен Георгиев веднага се възползва от тази вратичка и излезе в отпуск до приключване на проверката. От опит знаем, че тези проверки продължават месеци и години. Това е начин да се замете случая, да се забрави от обществото и Пламен Георгиев да се върне на бял кон някой ден. Ние категорично не приемаме това решение. Преди дни поискахме оставката на Пламен Георгиев. Както вече знаем, той не я подава, спасене от тази отговорност. Затова днес събрахме ръководството на групата, разговаряхме с нашите депутати и внасяме подписи в парламента с искане за отстраняването на Пламен Георгиев като председател на КОМПИ. Нещо повече, внасяме подписи с искане за отстраняване на заместника му, за когото също излязоха данни за имотни неуредици в декларациите и така да го кажем. Припомняме, че Пламен Георгиев беше избран от новата управляваща коалиция ГЕРБ, ДПС, Обединени патриоти и Воля. Ние бяхме против неговия избор. Нещо повече. Ние бяхме против закона и начина, по който беше създадена комисията. Внесохме свой различен закон с абсолютно различна философия. Той беше отхвърлен от ГЕРБ, ДПС, Обединени патриоти и Воля. Отстраняването на ръководството на КОМПИ, което искаме, няма да реши по същество проблема. Защото няма как управляващите, които и да са те, да си избират тези, които ще ги проверяват. Резултатът от такова решение е ясен. Никога няма да има до край борба с корупцията по високите етажи на властта, защото те са взаимно зависими и взаимно обвързани. На Консултативния съвет по национална сигурност при президента ще предложа 3-4 конкретни и различни мерки за истинска борба с корупцията по високите етажи на властта. И там ще разберем, според реакцията на другите лидери на партии, имат ли воля наистина да се справим с този проблем или ще продължат да имитират такава корупция. Защото е много странно, че човека, който предложи Пламен Георгиев в парламента, за награда днес става министър на правосъдието. По този въпрос ще говори Крум Зарков. Заповядай, Крум. Номинацията на Данаил Кирилов за министър на правосъдието е лоша новина. Това е ясен знак, че правителството няма нито идея, нито желание да преодолее проблемите пред българската съдебна система и да гарантира на гражданите ни елементарна справедливост. Данаил Кирилов не може да бъде гарант за качествена съдебна реформа. Всъщност, то е точно обратното. В последните две години господин Кирилов демонстрира всички лоши практики на законодателството, които човек може да си представи. Погазване на правилника, погазване на всички правила за обществено обсъждане, налагане на мнение, неспособност да чуе какъвто и да е различен аргумент, дори от експерти, и всичко това комбинирано с почти нечовешка целеустременост да изпълнява всяка прищявка на своите политически опекуни. Тази целеустременост го вкарваше непрекъсто в бутафорни ситуации, в които един ден убедено твърдеше едно, а на следващия ден още по-убедено защитаваше обратната ситуация. Днес премиерът го номинира, като му дава задача да направи така, че общинските съветници да бъдат в обхвата на прословутия антикорупционен закон. Именно господин Кирилов е вносителят на предложенията, с които тези общински съветници се изваждат от този обхват. Той го направи на два пъти. Веднъж миналата година, когато удължиха срока за приложение на закона по отношение на общинските съветници, и веднъж сега, само преди месеци, вкараха с друг колега законопроект, който да спаси общинските съветници от тези проверки. Отутре ще почнат да се отказват от това, така както от много други неща. Всъщност, аз не мога да се сетя за законодателен скандал,
последните две години, а такива имаше много, в които Данаил Кирилов да не е лично замесен. И това предложение, тази номинация на премиера Борисов е толкова скандална, толкова абсурдна, че граничи с провокация. Провокация към общественото мнение, провокация към юридическата общност като такава. Сякаш премиерът Борисов се опитва да тества докъде може да стигне търпението на българските граждани. За нас това търпение е изчерпано. Заповядай, Елена. Здравейте, колеги. Бих искала да ви обърна внимание, че пред Европа, пред Европейския съюз, правителството на Борисов има вече свое официално лице на корупцията. Влиятелният немски ежедневник Stuttgarter Zeitung излезе с статия с заглавие «Корупцията в България» и със снимка на господин Цветан Цветанов. В статията пише, цитирам, Цветан Цветанов е най-известният търсач на изгодни сделки в България, който изглежда неизмъчван от огризения на съвестта. В статията също се говори за лобистския закон, който правителството на ГЕРБ гласува, а именно за законността на небостъргача Златен век. Тук бих искал да ви напомня за думите на господин Цветанов, казани в голяма телевизия тези дни. Той каза, няма кой да ме накаже. И каза и още нещо. Той се самоопредели от тук нататък, след неговото излизане от парламента, като Цветанов плюс. Цитирам неговите думи. Цветанов вече се превръща в Цветанов плюс. И ние бихме искали да попитаме какво означава Цветанов плюс. Дали това означава, че той вече подготвя мащабни манипулации на изборния процес? Благодаря ви. Заповядайте. Здравейте. Мария Попазова. Моля един след друг. Вече има въпрос тук. Да. Благодаря. Поканен неговия заместник, за когото вие също настоявате той да се оттегли. Бихте ли посъветвали президента да свали доверието си от неговия заместник? Позицията ни не е променяна. Преди 4-5 дни ние официално поискахме оставката на Пламен Димитров. Пламен Георгиев, извинете. Така че и днес с това действие, което предприемаме, внасяне на подписи, ние потвърждаваме същата позиция, но вече пристъпваме към конкретни действия, след като той не я подаде и напротив избра да излезе в отпуск, за да замете случая. Що се отнася до втория ви въпрос, не си позволявам да съветвам президента. Решенията са негови и той ще реши кого да покани на консултативния съвет. Не само по този въпрос, по принцип. Не съветваме президента. Заповядайте. Стартирането на, т.е. внасянето на подписка означава ли по някакъв начин частично връщане в парламента, т.е. вие ще влезете ли в парламента, за да можете да задвижите тази процедура, да гласувате и така нататък? Не, не означава това. Не случайно посочих мнозинството, което избра Пламен Георгиев. ГЕРБ, ДПС, Обединени патриоти и Воля да си носят отговорността за този избор. И когато беше избран, ние бяхме против с аргументи. Не бяхме чути. Сигурни сме, че и този път да влезем, няма да бъдем чути. Този, който го е предложил и гласувал, да си понесе и политическата отговорност и да си вземат решението, дали искат да го отстранят или не. Точно така. Да. Благодаря. Други въпроси. Госпожо Нинова, на фона на всичко случващо се в държавата, смята ли БСП да се върне в парламента? Не, не смята. Този парламент, още веднъж ще го кажа, това мнозинство в парламента е изчерпано. Изчерпано е политически. Заради безпринципната търговия, която правят с една единствена цел – опазване на кворума. Тоест, задържане на властта, в която участват всички там. Не за правене на закони, не за правене на политики, не за правене на реформи. Кворума да се спаси, за да останат на власт.
този парламент е изчерпан и морално. Защото тези закони, които приемат, са лобистки в интерес на фирми и на политиците, които са вътре в парламента, за да се обслужат след това от тези фирми и да се облагодетелстват. Ние сме различни. Не искаме да участваме в това статукво. Затова и многократно сме казвали, че решението на този проблем, на този изчерпан парламент, политически и морално, е предсрочни избори. Симеон Янев, Нюсбеге, кога ще бъдат внесени подписките в парламент? Утре. Днес събираме подписите от колегите и утре внасяме подписката. Може и до края на деня да се справим, но по-добре и най-вероятно е утре ще го внесем. Ние току-що имахме ръководство на групата извънредно и го взехме току-що като решение. Сега събираме подписи. Заповядайте. Благодаря ви. Разбира се. И възможностите да бори корупцията по високите етажи на властта. Смятаме, че сегашното ръководство на комисията няма капацитета да се справи с това. И сами виждате, че те лично са оплетени в такива, да ги кажем, предполагаеми корупционни. Не искам да издаваме присъди. Но проблема, освен в хората, е заложен в самата система, в закона. Който и да назначиш, щом го назначават управляващите, той няма да има нито желанието, нито силата, нито смелостта да ги разследва обективно и да им търси отговорност. Това ще бъдат зависими хора, защото така създадоха закона. Създадоха си извънреден орган с такъв закон, който да ги обслужва и да им покрива далаверите. Затова истинската промяна ще дойде с съществени други промени, които, както ви казах, ще предложа на КСНС при президента. Благодаря ви, приятен ден!